Добър вечер. Включвам се да изясним кой е и кой какво иска. Аз съм Ива Дианва Йенсен, Слънцето. Она къде мога да лети и такива работи. Къде си има собствен сателит в космоса и така. Повече няма да продължавам за глупаци. Има повторение. Така. Шибаняка Ивелин Михайлов. Обръщам се директно, защото не искам си губя времето. Имам работа, чакат ме приятелите от Щатите, от Косово, от цял свят. Така. Ивелин Михайлов снима едно видео с мен и си го е чипнал в там Together. И няма намерение ни да го вади, ни нищо. Натискаме напоследък. Нареждаме. Как ме нарежда? Всеки път, като писна във вътрешна сигурност, всеки като ги подкарат да ги разследват, всеки път ме нарежда да ме заключат. Последно ме заключиха в Провадия в районото. Държаха ме цяла нощ, цял ден, гладна и жадна. И то сама. В едно мазе вътре. Мисля, че бях също така забременяла, но явно съм получила спонтанен аборт, за което греховете са малко на това. Нито има договор с мен, нито нищо смешник старозагорски. Хакнал ми е профила, той е единия, който. И от мое име се свързва с Щатите, с такова, защото звездите в Щатите са зад гърба ми. Никой не може да прави това, което аз правя. Хората пишат песен за мен. Имате ли си на представа, аз колко съм дръпнала самата ни държава напред? Е така без една стотинка с самата себе си. Имате ли на представа? Няма да казвам кои са звездите, то се знаете, ще ме подкрепят винаги. Хакват ми профила, представят се за мене, уж може ли да летят, уж може ли не знам какво, а нищо и никой не могат. И всичко това за какво? За една слава. Добре. Като е така, аз за мен е лесно. Взимам си атенцията и заминавам. Аз дори не ми трябва да стоя тук. Другото нещо е, бивша ми, решил и той продуцент да става. Моморе Катлич, какво беше това? Е да му го начукам на това. Нито има договор с мен, нито нищо. Поиска Михайлов. Михайлов какво иска? Иска хем да влезе и хем да ме контролира. Разправил насам натам, че ми бил мъж. Оста. Значи той ходи с мен, ама аз не знам. Селото ми е Неофит Рилски. Дъщеричката ми Ванина Йенсен на 3 годинки и половина. Букука ме нарежда на 2 пъти да ме заключват с закрили и така нататък. Защо? Нали голем тарикат? Разведе се с жена си за такова, за да не му вземе там. Той какво има? Не го знам. След това видео, където го снимахме първия път, той нито ми е казал, че ще го качва в някакъв сайт и ще се гледа. Нито аз предполагах, че е така. Видео е за YouTube за него си. Представяте ли си? Няма лошо. Че накрая решил и продуцент ли да ми става, бе? Това смешник. Ивелин Михайлов. Ивелин Людмилов Михайлов. Нали ти си това, където прави някакви такова, на диктатор ли се правиш, на къв се правиш, бе? Маршо. Колко години ми стои видеото при тебе?
Така, имам 3 дечица от брака си, не са извън брачни. Плюс дъщеря ми Иванина, 4. Ти къде се опитваш да се намъргаш? Що продаваш ти оръжия за Украйна? Що продаваш ти оръжия за Украйна и в едно време на друго место продаваш? Ти къв се правиш? Измамнико. Знаеш как те мразя, човек? Знаеш защо те мразя? Ето казвам ти. Защо? Защото навреди на мен и на детето ми. Защото навреди на мен и на детето ми. Знаеш ли ние албанците какво ще направят, като видят? Хем ще е бът, хем ще го духаш. Света е зад гърба ми, разбрали? Ти си никой. Аз като отседнах в хотела в селото, ти защо, като ти кажеш, че някой е влизал да тормози детето ми в стаята, ти защо извикат полиция и прати такива измислени олигофрени да се жалват от мен? Защо не ме защити, бе, лайнар? Защото бившия ми е от другата страна, е така, и на него разчиташ. Да знаеш, че бившия ми, ако аз не съм да го изкарам от тинята, той няма да излезе. Не се представя. Кажи, бе, смешник. Оставам те на света да те изде. Другото нещо, което е, предупреждавам за последен път. Он е големия тук с онова. Човек вижда за последен път, ти прощавам. Това ти е последен път. Дала съм ти имената къде трябва. Най-малко да чакам. Публично не, ама ще оправят по друг начин. Шапка. Ти ако ще ми заставаш от гърба и до мене, разкарай тъпата ти жена Калина. Така. И стига сте се правили, че сте некви, значи, в смисъл, звездите в това. Кой го направи това? Кой го постигна? Аз. Вместо да сте ми благодарни, да ме носите на ръце, хем не ме пускате да напусна държавата, хем не ме носите на ръце, да се правите на мои копия. За какво? Що? Значи в акта ми за раждане пише, че баща ми е неизвестен. Така. Преди да се омъжа, имената ми бяха Ива Дианва Радева. След брака станаха Ива Дианва Йенсен. На 40 години съм, дъщеря ми се казва Иванина Йенсен. И така. Ивалине, помниш като ме биха с червени бухалки в Букук? Помниш ли? Помниш ли? Помниш ли като ме пращаше, като се купуваха гласовете за този педал Бойко? Помниш ли? Като даваше пари на оня купанаря на тихо. Ай, така не е добре. Но нека работиш за тебе, да купуват Девния, Ветрено. Кажи, бе, нещастник. Какво стана? Май не ти стигат парите нещо вече. Що не ти стигат? След първото видео, където такова, мои приятели
тарикати, къде си живеят по острите в чужбина, се свързали с те. Ти защо не ми казваш, бе? Защо не ми казваш? Аз само се опитвал да ги точи. Видя ли сега? Ко става? Ще те изселя от моето село, Букук такъв.